Поздравят Метин, Жан и Сема, за Ремзи и Бахрие, за най-добрите шеф и шефка на Амстердам. С най-много хотели. Не могат, бате, те не могат, бате. Не могат, бате, те не могат. Нашата компания не могат да смогнат, колкото и да се опитват. Номер едно са да ги копират. Най-добрите шеф и шефка в Амстердам с много хотели, сила, пари и уважение винаги са на ниво. Не могат, бате, те не могат. Нашата компания не могат да смогнат, колкото и да се опитват. Номер едно са да ги копират. Номер едно с пари, стил и уважение, те са винаги напред. Шеф и шефка номер едно, всички гледат тях напред. Не могат, бате, те не могат. Нашата компания не могат да смогнат, колкото и да се опитват. Номер едно са да ги копират. Не могат, бате. Не могат, бате, те не могат.